Позволете ми да поканим на сцената кмета на град Бургас, господин Димитър Николов, областният управител на град Бургас, Константин Гебенаров. Аз искам да обърнем специално внимание на един много голям бургазлия, на един велик артист, който се казва Георги Калоянчев. Мария Статулова, и аз те обичам. Сега седни да кажа няколко думи. Мои съграждани, днес е най-великият ден в Бургас, празника на Свети Николай Чудотворец. Днес празнуват всички бургазлии тук и в комплексите на Бургас. В цяла България празнуват бургазлии по света. Защото Бургас е уникален град и е родил много талантливи и известни личности. Позволете ми от мое име да поздравя всички бургазлии, всички, които се чувстват бургазлии и носят в сърцета си прословутия бургаски дух. Да сте живи и здрави и нека мира, благополучието и здравето властват над всички ни. А сега ми позволете да дам думата на един велик актьор, един истински бургазлия, който носи в сърцето си голямо бургаско сърце. Патрона на актьорската професия в България, човека, който направи невъзможното, за да дойде с нас и да сподели празника на бургазлии. Георги Калоянчев. Мили бургазлии, сега ще запаля елката. Ще светне коледната елка. Но това светлина е сърцето на всеки един българин, на всеки един бургазлия. Бургазлии има по цял свят. Тук знам, че са всички бургазлии. Стари, нови. Старите ги знам. Аз помня Петър Бандера какво ми викаше. Калоянче, всички заминахте за София и останах само аз и гларусите. Честит празник! Бъдете здрави! И да се видите здрав! Да се видим пак до година до Амина.